Здравейте, добре дошли на футболната сцена. Аз съм Илия. Това е първият епизод на поредицата The Top 5, в която ще обръщаме вниманието си към мачовете от топ 5 първенствата на Европа, както и от европейските клубни турнири. И естествено, първият епизод си заслужава да бъде поглед към току-що завършилия матч между тимовете на Пари Сен-Жермен и Тотнам за Суперкупата на Европа. Записвам това видео непосредствено след края на двубоя, като се надявам, че в него ще успеем да погледнем заедно с вас към някои от най-важните теми и впечатления, които се оформиха след изиграването на 90-те минути, в случая и дуспите, които донесоха победата на Пари Сен-Жермен. Започвам естествено и с благодарности за това, че гледате видеята в футболната сцена и съответно се абонирате за канала, харесвате съдържанието и коментирате най-вече, защото футболната сцена е и вашата сцена, така че с нетърпение очаквам да видя и под това видео какво смятате за крайния изход от двубоя, какво смятате за някои от тезите, които ще засегна и въобще какво е вашето впечатление от представянето на двата тима преди началото на сезона в съответно Англия и Франция. Започвам с генералните впечатления, като това, което мога да кажа е, че според мен Тотнъм трябва доста да съжалява заради това, че не се умя да спечели трофея. Считам, че в близо 80 минути от матча състава на Томас Франк беше по-добрия от двата на терена. Определено мога да кажа, че Тотнъм изигра много силни над 70 минути в Удине и мога да кажа, че Пари Сен-Жермен просто подходи изключително различно спрямо това, което бяхме гледали през по-голямата част от миналия сезон. И Луис Енрике заслужава изключително добри думи заради начина, по който той адаптира отбора си в рамките най-вече на второто полувреме. Тотнъм изигра наистина впечатляващ матч. Определено, ако беше спечелил трофея, нямаше да е незаслужено. От друга страна обаче при ПСЖ трябва да отчетем това, че просто плана за това кога да има пик в представянето на отбора беше различен и разнообразен спрямо играта на Тотнъм. При Тотнъм пика, който беше планирал Томас Франк, беше в началото на матча. Поне така ми се струва на мен, защото 11-те, с които той стартира, бяха, може би, най-добрата версия на 11, на които той може да се довери в този момент, тъй като все пак има някои отсъствия, като Мадисън и така нататък. Докато при ПСЖ изненадващото до голяма степен оставяне на резервната скамейка на Фабиан Руис, липсата на другия типичен титулярен полузащитник, който може да бъде една от звездите на отбора в лицето на Жоао Невеш. Факта, че на резервната скамейка имаше още енергия, която да бъде вкарана в края на матча чрез Канинли и чрез Гонсало Рамош, това донесе много различно усещане за последните минути от състава на ПСЖ, най-вече Фабиан Руис, между другото, мисля, че не го споменах, с него трябваше да започна, но начинът, по който беше построил матча, Луис Енрике направи така, че ПСЖ да изглежда много по-силен в края на срещата, заради този пиков момент, който донесоха вкарването на Фабиан в центъра на терена, вкарването на енергията от Канинли, вкарването на осанката на типичен централен нападател като Гонсало Рамош, енергията на Модока като Мбае също свърши до голяма степен работа, остротата, която той донесе. Въобще при ПСЖ смените просто се виждаше, че освежават категорично отбора и покачват нивото му, докато при Тотнъм смените по-скоро бяха с цел отбора да бъде освежаван и да се стига до една по-стабилна игра и по-прагматична игра, която просто не даде необходимия резултат, защото Тотнъм все пак е отбор, който колкото и много по-зряло да изглежда в сравнение с предишни месеци и сезони, все пак е само в началото на пътя си под ръководството на Томас Франк. И това, което на мен ми се иска да вметна за Тотнъм като генерално впечатление е, че този отбор изглежда в момента изключително зрял, много интересен за наблюдаване, защото според мен Тотнъм ще бъде много стабилен в представянето си. Въпросът е просто да доизрасне адаптацията към това, което Томас Франк иска в края на мачовете, защото Тотнъм много категорично, пресметнато и съвсем целенасочено прие играта в своята половина в последните 20 на минути, така да го кажем. И това просто беше
преднамерено, но недостатъчно добре изпълнено. Дали Тотнъм се умори, дали просто още не е свикнал с това, което Франк иска от играчите, вече е друг въпрос, но вярвам, че беше съвсем добре планиран ход от негова страна за това как да затвори матча. Просто не се получи заради класата на ПСЖ и заради може би малко липсата на енергия в защита в един момент от състава на Тотнъм. Но толкова с генералните впечатления, да мина с няколко думи през това, което видях в рамките на първото полувреме, после и на второто полувреме. Може би ще кажем няколко думи и за дуспите, но още в самото начало на матча си пролича, че Тотнъм през целия сезон, мога да кажа тук, ще бъде отбор, който ще бъде много силен при статичните положения. Изключая головете, които вкараха шпорите, те са ясни, така да се каже, но още в третата минута ние видяхме тъч, който беше изпълнен, така че топката да бъде пратена в коридора, който е пред вратата. Тоест, хвърлянето на тъч само по себе си толкова силно и дълбоко в наказателното поле създава лек хаос в наказателното поле. Това е едно на ръка. Второто, което може да се каже, е, че оттам много лесно може да следва удар към вратата на съперника, а в отбора на Тотнъм има вече футболисти, които могат много лесно да се нагърбят с отговорността да стрелят към вратата. И те не са само тези в офанзивен план, те са всеки един от играчите в средната линия на терена, че дори и защитниците, защото в крайна сметка головете, между другото, днес вкараха двама от защитниците. Освен това, в 24-та минута някъде горе-долу имаше също един мъгов удар, който остави доста въпросителни около представянето на ПСЖ в защита, но и заслужава хвалба за представянето си състава на Тотнъм. Гола, разбира се, също за 1-0. Гола за 2-0, да, окей, много хора ще кажат, че то е пряка грешка на Лука Шевалие. И това няма да е въобще далеч от истината, напротив, ще бъде право в десетката, но пак това е гол, който идва след статично положение, което Тотнъм си е изработил по един достатъчно добър начин. И това естествено е напълно нормално в хода на развитието на този отбор с треньора, който има, защото спомнете си какво правеше Томас Франк като наставник на Брентфорд. Брентфорд беше един от солидните отбори, когато ставаше въпрос за статични положения в нападение. Така че това можем да очакваме сега и от Тотнъм. При ПСЖ си пролича, че в началото на матча отбора има нужда от един 10 на 15 минути буквално да вработи на добри обороти, да се добере до ритъма, с който може да контролира някаква част от матча, защото мога да кажа, че в повечето време Тотнъм по-скоро контролираше матча, но ПСЖ правеше едни пасове, които не бяха към фланговете, а по-скоро бяха в полупространствата, в началото на матча, казвам това. Което лично на мен ми се стори, че може и да не е непременно нещо, което да сме гледали през миналия сезон, но като цяло да има неточности в играта на ПСЖ, да има разлики в играта на ПСЖ е нещо напълно нормално с оглед етапа на приготовление за сезона, на който се намират. Има все пак това отбор, който буквално току-що се върна от почивката си. Това е първия му матч и напълно нормално беше в началото нещата да не се получават по най-добрия начин. Смея да твърдя, че в някаква степен и заради това Луис Енрике беше направил такива промени в състава си, с вкарването на Дуе в средата на терена, с бутането на Кварацхелия на десния фланг. Въобще Енрике според мен търсеше в първата част от матча да види какво може да направи отбора му при различни условия. Връщам се на Тотнъм, защото едно от имената, които направиха много силно впечатление, беше това на Мохамед Кудус, който е ново попълнение, което със сигурност е нещо, което си заслужава да се отчете. Ясно е, че при него си има скорост, острота в играта, когато става въпрос за офанзивен план. Това е нещо, което не е новост, но имаше и агресия без топка. Като цяло, представянето на Тотнъм, не само Кудус, давам Кудус само за пример, но целият отбор реално тук заслужава тези думи. Агресията без топка изглеждаше супер подредена. Много добра работа от страна на шпорите да пресират през първото полувреме, да затварят пространствата за ПСЖ, да не позволяват на съперника да разиграва топката и съответно Тотнъм да предизвиква неточности в играта на противника. Високото разположение на футболистите по терена, отнетите топки от Бентанкур, от Палиния, като цяло пресата изглеждаше драстично по-подредена в сравнение с годините под ръководството на Анге Постекоглу. Не големи разлики, но някакси
буквално усещането вътре на терена беше друго. Между другото, Кудус, понеже го споменахме, да кажем, с JetSpace двамата създадаха изключително сериозни тестове и проблеми на Мендеш и на Хакими, което може би не е нещо, което е често срещано като явление и не е нещо, с което ПСЖ е свикнал, но в случая Тотнъм наистина се справи добре на фланговете. Като заключение за енергията, за пресата на Тотнъм, бих си позволил да кажа, че футбола на Томас Франк изглежда като порасналия тинейджърски енергичен футбол на Анге Постекоглу. Озрял, много по-подреден, много по-пресметнат, много по-ефективен в определени моменти. Защото при Постекоглу ние пак виждахме защитата на Тотнъм да е качена горе-долу на централната линия, но при Томас Франк я има готовността за това тези 50 на метра назад до наказателното поле да бъдат изминати, така че да не се получава, че има огромна дупка, а напротив, Тотнъм да изглежда готов за прехода си в защита, след като е качил агресивно почти целия си отбор в противниковата половина. Едно от нещата, които мога да кажа като тенденция, които усетих през първото по време, беше, че динамичното подаване на топката и рязкото печелене на терен с малко по-дълги пасове от страна на съперниците на Тотнъм може да уязви шпорите. Така че това е нещо, за което ще наблюдавам в хода на сезона в Висшата лига. Мисля си, че Тотнъм се опитва да работи по малко по-различен начин при статичните положения в защита, но не знам дали конкретният матч е достатъчно добър източник на това, защото прекалено рано е в хода на сезона. Индивидуалните грешки са нещо, което е нормално да се срещат в такъв тип двубой преди да са отминали 2-3-4 мача от първенствата и така нататък. Що се отнася до второто по време, там неточността на Шевалие със сигурност е нещо, за което ще се говори много. Просто гол, който Тотнъм отново вкара от статично положение, за който заслужава адмирации заради позиционирането на хората в наказателното поле. Това, че Ромеро беше абсолютно непокрит в наказателното поле, е голям проблем за ПСЖ, но реално ПСЖ от известно време насам, не малко, има затруднения с играта си в дефанзивен план при статични ситуации, докато Тотнъм, пак ще кажем, ми изглежда като тим, който може да е много силен на статични положения в атака. Така че това може би е нещо, което си заслужава да кажем и от фентази гледна точка, но за това ще говорим в епизодите в FPL Focus. Що се отнася до гола за 2-0, там мисля, че вече ПСЖ стигна до един момент на абсолютна разконцентрация, на това да допуска абсолютно прекалено сами хората на Тотнъм да бъдат в неговото наказателно поле и до някаква степен заради това казвам, че Тотнъм трябва да съжалява, че не успява да спечели трофея, защото имаше ситуации, в които можеше нещата да се доразвият малко по-добре за шпорите и съответно да се вкарат и още голове. До голяма степен обрата в представянето смятам, че дойде от влизането на Фабиан Руис. Той допринесе за това ПСЖ да изглежда по-добре. Просто смените, които Луис Енрике направиха така, че ПСЖ да движи топката по-добре. Нямаше някаква генерална промяна, нямаше драстично подобрение, нямаше повече острота, нямаше нищо, което да кажем, това ще обърне мача, но просто се усети как ПСЖ започна да играе по-добре с влизането на Фабиан Руис. И това между другото се усети още в първите минути след тази смяна. Малко след 70-та минута, в което кореспондира с смяната на Фабиан Руис, Тотнъм за мен прие играта в своята половина изцяло с идеята да контролира мача от позицията на отбора, който се защитава добре, подредено, дисциплинирано и просто отбива атака след атака. И това изглеждаше като нещо, което ще спечели мача на Томас Франк. Но пак се връщам на темата, че тук говорим за отбор, който е с нов треньор. Отбор, който тепърва предстои да се дошлифова в това какви са идеите, какви са целите, какви са задачите поставени от треньора. Така че съвсем нормално беше рано или късно да се стигне в някакъв момент до грешка, която обаче костваше и попадение. Лошата новина за Тотнъм е, че една такава грешка доведе до гол. Огромна заслуга на Витиня за гола за 1-2. Естествено на Канин Ли за изключителното изпълнение, без никакво съмнение. Гол, който много трудно може да дойде при няколко пъти повторен такъв удар. Смея да твърда, че Канин Ли е един от състезателите, които винаги е впечатлявал заради
чистотата на своите изпълнения. По чистотата имам предвид качеството на контакта с топката, когато той нанася удар. Много прецизен, много винаги изчистени са неговите удари и това е нещо, което винаги ме е карало да харесвам корееца в състава на ПСЖ. При 2-2, при гола за 2-2, единственият въпрос, който бих си позволил да поставя е наистина измори ли се Тотнъм? Изморен ли беше Тотнъм вече в края на матча, когато ПСЖ видимо започна да играе с повече настояние, ПСЖ започна да вярва, че може да спечели и настроението при Тотнъм дали не беше вече станало малко по-минорно, заради това, че беше допуснат гол буквално от първото закъснение, първата неточност на шпорите в дефанзивен план. Мисля си, че малко сурово се отнесе съдбата с шпорите. Смятам, че те наистина заслужаваха да спечелят трофея в случая и смятам, че играха до голяма степен по-добре от ПСЖ, но ПСЖ просто в края на матча беше по-добрият тим и тези 15 на 20 минути, в които бяха по-добри, на парижани им стигнаха да стигнат до изравняването на резултата, съответно и до дуспите. При дуспите изненадах се, че Соланке беше първия, който би дуспа, не заради друго, защото той имаше само 5 докосвания в матча на практика. Той до голяма степен, като го видях да отива към топката, си казах, той може и да изпусне, просто защото аз не помня той да е играл с топката в матча, затова погледнах колко докосвания, имаше 5 докосвания, но изпълнението му беше без никакви проблеми. Неточното изпълнение на Витиния, това, което със сигурност ме изненада, впечатлен бях от изпълнението от там нататък от отбора на ПСЖ. Гонсало Рамош в средата, много уверено, Дембеле без никакво напрежение, Канин ли с много силно, много стабилно изпълнение и накрая Нуно Мендеш, извинявам се, с гола, с който на практика трофея беше спечелен за ПСЖ, без изобщо да се бави, чу сигнала и нямаше и няколко секунди. 2 секунди по-късно топката вече беше в вратата. При дуспите на Тотнъм, извън това, че Соланке вкара, въпреки че не бях убеден, че ще го направи, Бентанкур с много хубаво изпълнение, Пор с много хубаво изпълнение и наистина посредствена игра от страна на Мики Ван де Вен. Неговата дуспа със сигурност е недостатъчно добра. Тази на Матис Тео ми я отдавам по-скоро на мал шанс, защото смятам, че неговата дуспа всъщност беше добра, просто беше неточна заради желанието му да доближи твърде много топката до гредата. Искаше едновременно да прати вратаря в противоположния ъгъл и същевременно да е максимално близо до гредата, така че да е абсолютно сигурен, че няма никакъв шанс вратаря да направи каквото и да било. Дуспата беше добре замислена, просто не толкова добре изпълнен, докато при Ван де Вен изобщо не беше добре и планирана като изпълнение, близо до вратаря, на средна височина, така че да има достатъчно много възможност Шевалие да спечели от тази ситуация и той го направи, така че да изчисти и името си след индивидуалната грешка, която направи 2-0 за Тотнъм. Очакванията за сезона за двата отбора, определено ми е интересно да видя какво ще направи ПСЖ от тук насетне като развитие. Дали това бутане на Кварцхелия на десния фланг ще бъде нещо, което е тенденциозно търсено от треньора, дали в средата на тренера ще гледаме пак Дезире Дуе или вече типичната тройка ще си се завърне, когато и Жоао Невеш е на разположение и вече много ми е интересно да видя какво доверие ще има към хората, които спасиха ПСЖ, така да се каже, с головете си. Канин или от разрената скамейка и Гонсало Рамош от разрената скамейка. При Тотнъм е много интересно да видя развитието и стабилността в края на мачовете, защото много пъти през годините сме виждали как Тотнъм губи гол 2 аванс от никакви ситуации, от ситуации, в които трябва да е взел матча. Искам да видя дали Тотнъм може при Томас Франк да бъде много по-стабилен и много по-уверен в контрола на тези мачове. Общо взето с това се изчерпва съдържанието на първото видео в The Top 5. Разбира се, вие можете да видите още по-детайлен анализ на матча в канала на Бойо Борисов подкаст, така че отидете там, има и достатъчно много други хора, които създават съдържание в YouTube, така че стига да имате интерес към футбола, последвайте ги и тях и разбира се, обърнете вниманието си към това, което те правят, защото наистина смятам, че онлайн е мястото, където можем да си говорим съвсем спокойно и свободно за футбол, не само английски, въобще европейски, и за фентази, разбира се, тъй като сезона в Висшата лига предстои да стартира, така че ще има и още епизоди за FPL Focus.
Аз съм Илия, благодаря ви за това, че гледахте този епизод. Оставете коментарите си отдолу и кажете вие какво мислите за крайния изход от мача ПСЖ Тотнам. Заслужено ли ПСЖ спечели? Заслужаваше ли Тотнам да спечели? Какви са впечатленията ви първите от минутите на шпорите под ръководството на Томас Франк и какво очаквате от ПСЖ през този сезон, защото това, което отбора направи през миналия, определено постави висок стандарт към парижани. Работата на Луис Енрике изглежда впечатляваща, така че искам да чуя вашето мнение, да прочета вашето мнение за това какво да очакваме от сезон 25-26, както за Тотнам, така и за ПСЖ. Чао от мен и до следващия епизод.